присъстваме на едно културно мероприятие, което е като светъл лъч в иначе бездуховното ни общество. Радвам се, че присъствам на тази поетическа вечер. Още повече, че тя е посветена на явлението Селвер. Аз оная вечер, като се рових в моя архив, съвсем случайно ми попадна отдалечната 1986 година едно нейно стихотворение, публикувано в вестник тогава Ново Лудогорие. Литературната притурка на вестника беше Огнище, ако не ме лъже паметта. Значи, ако сред тук присъстващите има хора, които са изненадани от появата на поетическия талант на Селвер, един от най-малко изненаданите съм аз. Тъй като съм бил учител по литература и български в основно училище Севар. Едно време имахме литературни клубове към училищата и към читалищата, които се занимаваха с подготовката на децата в ранната подготовка, така да кажа, на първи стъпки да направят в поезията. Учихме ги на рима, ритъм, стихосложение и така нататък. И тя участваше, беше една от участничките в този литературен клуб. И сега няма да искам разрешение този път от нея. Ще прочита едно нейно стихотворение. Тя тогава да е била 7 или 8 клас. Стихотворението е посветено на Владимир Висоцки. Само този факт би трябвало да е доста показателен за интересите на децата тогава и за наклонностите, за страстта, която имаха към поезията, за желанието за себе изява и така нататък. Само че аз не си взех очилата за четене. Ще карам наизуст. На Владимир Висоцки. Не те послушаха конете твои и тръгнаха по път избран от тях. Не спряха ги ни бури, ни покои, ни музи, нито облаци от прах. Не само те отнесоха далече, а хиляди китари, глъч и смях. След теб останаха копита, които отекват словата, за които аз копнях. Значи, това стихотворение има своя предистория. Едно време, много популярно беше стихотворението на Висоцки "Кони привилегливи". Тъй ли беше госпожа Солако? "Капризните коне". Вероятно, тя е изпаднала под силното въздействие на това стихотворение на Висоцки и оттам, може би, се е повлияла. Да. Моля? Песента беше също много. Разбира се, песента също. Няма да отекчавам повече аудиторията. Само ще я кажа, че аз не знам очите на тъгата дали са зелени, обаче очите на поезията са задължаващи се. Бъди взискателна към себе си, великодушна към нас, читателите, и любвеобилна, както до сега. Успехите желая! Село Севар може да се гордее и училището, също и Кобрат, разбира се, и отново едно стихотворение, което не е включено в стихосбирката. Лабиринти. Защото самотата няма своя форма, заема формата на тялото, в което е. През хората минават други хора и всеки продължава за където е поел. В чувствата живеят други чувства, а в редовете други редове. Уж незначителни неща, а ни пречупват. И лъжем себе си,
че сме добре. Пространствата са многолюдни. Намираме се и се влюбваме дори. Но всеки по-отделно е изгубен в своя собствен лабиринт. Отдалечаване се казва следващото стихотворение и вдъхновено от стихотворение на Валери Манолов, което се казва: навярно светът е изгубил гласа си, щом никой не шепне обичам те. Не си ме чакал, затова ме няма. Сега съм сянка на оранжев стих, а есента е толкова голяма, нахлува през прозорци и врати. Представям си етажите на август, гласът на лятото в тях. Не зная въздухът ли намалява, или е просто обичаен страх, или е полет, който не разбирам, а имам да довърша куп неща. Да пиша, да задрасквам, да обичам и да запомня пролетта. Да се наситя на море и бури и най-накрая да се примиря с причините за скъсаните струни, с причините за всеки край. Дъждът вали, причините остават и не светът да е изгубил своя глас, и не светът да се отдалечава, а аз изчезвам, аз изчезвам, аз